Сблъсъци около парламента в началото на новия политически сезон. Напрежението между полицията и недоволните ескалира днес няколко пъти. Резултатът – обгазени протестиращи полицаи и журналисти. В парламента политически декларации, обръщение на президента бойкотирано от ГЕРБ и искания за оставки. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. А в този горещ политически ден ГЕРБ и ВМРО се разбраха и събраха документите и необходимите подписи за нова конституция. Мисля, че проектът, който внасяме в момента, е общ и той няма... Всъщност той отговаря на основните критики, които имаше към първоначалния проект и на практика няма почти нищо общо с първоначалния. Минава 11, посветила нас продължава да следи случващото се в центъра на столицата. Ескалация на напрежението там, след целодневно присъствие на протестиращи през сградата на Народното събрание. Протестът, казах ви и по-рано, днес беше обявен като Велико народно въстание. Репортерите ни Йоана Миланова и Милена Кирова продължават да са на място. Йоана, включваме сега с информация. Здравей отново! Здравейте отново! Тук ситуацията при мен отново е без промяна. Полицаите са в плътен кордон зад мен. Протестиращите са точно пред тях, като ги освиркват. Сега ще се опитам да направя кратко обобщение как премина днешния ден на площада, докато колегата Асен Цветков ви показва картината от протеста. Знаете, рано сутринта започнаха да се събират протестиращите. Преди обед и по обед се стигна до сблъсъци. Имаше пострадали от лютив спрей, както полицаи, така и протестиращи и журналисти, сред които нашите колеги Николай Минков, да. И оператора Мирослав Милков. По-късно ситуацията се нормализира в следобеда. Всичко изглеждаше наистина спокойно и нормално. За момент около 18 часа протестиращите се събраха пред Народното събрание. На първа линия бяха жени. Дамите започнаха да прегръщат полицаите, които бяха със своите шлемове и им подаряваха български триба граници. След това полицаите махнаха шлемовете си и наистина ситуацията се нормализира така до 21 часа, когато бяха хвърлени първите бомби в посока към Народното събрание. Те падаха точно зад полицаите, които с цел да се предпазят бяха вдигнали над главите своите щитове. Нямаме информация за ранени полицаи. Видяхме няколко пострадали, превързани протестиращи. Видяхме, че има и задържани, но колко от тях не знаем. Според масово протестиращите смятат, включително и Николай Хаджигенов от ровното трио, че хвърлянето на бомби е дело на провокатори. Ето и коментари от протеста. Провокатори според мен, които хвърлят ето това по хората, по протестиращите и са някакви провокатори. От нас беше мирно до сега. Как продължава вечерта, Йоана, от тук нататък? Както ви съобщихме по-рано, това никой не знае, но нагласите на протестиращите по-рано днес бяха да не се провежда традиционното шествие. Как ще продължи вечерта? Наистина можем само да гадаем. Виждаме водното оръдие, което стои в района на фонтана на президентството. Благодаря ти, Йоана. Ще се върнем по-късно към протестите в центъра на столицата. Шестима души в болница след протестите днес, четирима от тях с различни травми, двама с химически изгаряния след напръскване със спрей. Полицията определи сблъсъците като
умишлено търсен конфликт с униформените. От СДВР обявиха, че 35 души са задържани за 24 часа, като 30 от тях са с различни криминални регистрации. Предстои да се прецени на кой от тях да бъде повдигнато обвинение. Пострадали са над 150 полицаи. За голяма част от тях е оказана медицинска помощ на място и те продължават да изпълняват задълженията си. Протестът е обявен като велико народно въстание. Започна точно в 8 часа, докато депутатите влизаха в новата сграда на парламента, бившия партиен дом. Малко след 8:10 протестиращи с високоговорител се качи на патрулен автомобил, а други започнаха да клатят автомобилите в опит да пробият полицейския кордон. Минути по-късно напрежението се пренесе пред входа на парламента от към Министерския съвет, където се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращите. Към полицаите полетяха яйца, бомбички и други предмети. От страната на протестиращите също беше използван спрей. Жандармеристите осигуриха периметър чрез изтласкване. Ще останем, докато положението е напечено и докато господа полицаите не проумеят, че те са част от нас. Протестиращите и днес поискаха оставката на правителството, главния прокурор и предсрочни избори. Ние се опитахме с големи усилия, 55 дни подред, тези протести да бъдат мирни, да бъдат бели. След като правителството на тази държава не намери начин да говори с протеста, с гражданите, аз вече нямам представа как може да бъде спрям народа. Били готови на диалог? Ние не искаме диалог. Ние искаме те да се разкарат. Трети опит на протестиращите да пробият кордона беше отново на площад Независимост. Полицията използва лютив спрей срещу протестиращи. Пострада и оператора на БНТ Мирослав Милков, други колеги от медии, граждани и полицаи. Последваха нови опити за пробив на кордона от към булевард Дундуков. Минути по-късно президента Румен Радев отиде пеша до парламента. При поредния опит да пробият полицейския кордон, някои демонстранти застанаха между полицаите и протестиращите. Тези сблъсъци са недостойни. За никого не са достойни. Нито за полицията, нито за управляващите. Това са безумни извращения с хората. За сблъсъците, еми те хората искат да има някаква чуваемост. Експерти лъжат. Глупости след глупости. Просто ни писна вече. След 11 часа, когато депутатите започнаха да напускат парламента, бяха освиркани от протестиращите. След 11:10 започна нов штурм срещу полицейския кордон на Дундуков, където гърмяха бомбички, летяха предмети, а полицията отвърна отново с лютив спрей. Протестиращите струпаха слама пред полицаите, за да я запалят. Бяха къртени павета. С спрейове, които и в момента... При сблъсъци пострада колегата репортер Николай Минков. Малко преди 12 часа поредният опит на протестиращите да излязат на булевард Цар Освободител и да пробият блокадата с контейнери за буклук се оказа безуспешен. На протеста присъстваха Майя Манолова, лидера на Възраждане Костадин Костадинов, Румен Петков и други политически лица. Бяха задържани активисти на Възраждане и други протестиращи, които бяха извеждани от площада. Протеста до след обяд премина без тежко пострадали. Повече от 15 часа продължава 56-тия протест в центъра на столицата. Какъв беше коментара на СДВР по-рано днес след обед? Николин Владимиров е със ранена дясна ръка. Разказва, че е вдигнал инстинктивно да се предпази, когато един от протестиращите замахнал към него с винкел. Първите редици, както попитахте, бяха абсолютно агресивни хора, които... Те не търсеха абсолютно нищо друго, освен конфликт с нас. Нападнат е в момента, когато се връщал към колегите си, след като се наложило по спешност да изтегли на безопасно разстояние една от полицейските коли, която била много близо до множество протестиращи. Счупиха прозорец на служебна кола. Вътре е хвърлена бомбичка, по-известна като минимка с минимум и бронз. Според директора на СДВР, полицията е действала в рамките на закона и е използвала помощни средства само при крайна необходимост. Георги Хаджиев обясни, че в определени моменти униформените са избрали тактиката да бъдат дори пасивни, за да намалят градуса на напрежение и да избегнат ескалиране на сблъсъците. Срещу българската полиция днес не бяха изправени мирно протестиращи граждани,
а криминален контингент и ултраси, които бяха доведени от провинцията, търсещи директен сблъсък с, колегите. Спрямо полицаите бяха използвани метални пръти, дървени колове, полетяха камъни и павета от софийските улици. Много от колегите са пострадали. Най-много полицаи са пострадали при сблъсъците в близост до входовете на парламента, когато част от протестиращите са се опитали да пробият кордона. На 100 от полицаите е оказана медицинска помощ на място заради използването на лютив спрей. От страна на лица, които са с противогази, с лични предпазни средства. И тук бих искал да попитам, кой мирен гражданин отива на протест с противогаз, с маска, с предпазни средства и използва лютив спрей срещу колегите. Адриан Йорданов и Тодор Тодоров са пострадали, докато помагали на колегите си от полиция Антиконфликт. Както си държах щита, опитаха се от така наречените агресивни протестиращи да ми го вземат и ми изкълчиха ръката. Прорезна рана. В смисъл, при самото бутане, някой ме поряза. С това означава ли, че хората са били там с ножове, с някакви такива... Може би, не мога да кажа. 35 от протестиращите са задържани, сред тях има и такива, които са вадили жълти павета, за да замерят с тях униформените. Като казвам, че много голяма част от тях са от една политическа партия, на която прокуратурата поиска заличаване. Говоря голяма част от задържаните в момента и са с множество криминалистически регистрации. От 35 човека задържани, 30 човека са с криминалистически регистрации за всякакъв вид престъпления от цялата палитра на наказателния кодекс. От СДВР призовават хората, които протестират, да не се подават на провокации и да изразяват недоволството си без да проявяват агресия към полицията. След ескалация на напрежението, като че ли появата на водно уръдие в центъра на столицата, там при протестиращите, поуспокои обстановката, така ли е наистина? Ще разберем от Йоана Миланова. Йоана, виждаме, че уръдието вече е пред президентството. Да, така е, уръдието е там, но аз се намирам точно пред полицейския кордон, пред сградата на Народното събрание. Виждате, полицаите все още са с шлемове и щитове. Около тях има полицаи, които от време на време скандират шлемовете долу. Ситуацията тук се запазва без промяна през последните минути. Все още има протестиращи, но като че ли напрежение не се усеща. За съжаление, днес имаме пострадали два екипа. Знаете, репортерите ни Николай Минков и Милена Кирова пострадаха от лютив спрей. Ситуацията, отново повтарям, към момента е спокойна. От около половин час не са хвърчали нито бомби, нито бутилки и протестиращите наистина изглеждат по-спокойни. Дано да е така наистина и дано да се успокоила обстановката в центъра на София. Йоана Миланова от там. Как се стигна до тук? На фона на политика. Днес след обед стана ясно, че ГЕРБ са събрали необходимите подписи за внасяне на проекта за свикване на Великонародно събрание и нова конституция. Това обяви председателя на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова на общ брифинг с ВМРО. След два дни преговори от ВМРО са решили да дадат гласовете си в подкрепа на проекта срещу приети отстъпки от страна на ГЕРБ. НФСБ, част от парламентарната група на ВОЛЯ и независими народни представители също подкрепят проекта за конституция на ГЕРБ. В късния следобед управляващите внесоха в деловодството на парламента проект за нова конституция и проект за решение за свикване на Великонародно събрание, подписани от 127 народни представители. ГЕРБ и ВМРО са се разбрали заедно с изборите за Великонародно събрание да се проведе референдум по част от предложенията на патриотите. Даниела Дариткова обясни някои от промените. Пренаредени са част от точките и членовете от първоначалния вариант. Записан е преамбюл, както са искали от ВМРО, че сме единна нация. Премахната е възможността за законодателна инициатива на съдебната власт. В Конституцията е записан и текстът от закона за ГЕРБа. След дълъг дебат, динамичен диалог и постигане на съгласие, имаме необходимите гласове за внасяне на проект за решение за свикване на Великонародно събрание и проект на нова конституция, така както са изискванията на действащата конституция. Искам да благодаря на всички, които подкрепиха идеята на ГЕРБ за предизвикване на дебат в обществото за нов обществен договор.
Искрен Веселинов от ВМРО на свой ред обясни, че са постигнали няколко сериозни успеха. Записано е, че ще се поощрява раждаемостта, както и облекчен ред за българско гражданство за българите по происход. Не са влезли исканията на ВМРО за образователен ценз при гласуване, разширяването на президентските правомощия и наборната военна служба, но те ще бъдат подложени на референдум заедно с изборите за Велико народно събрание. Първоначалният проект за нова конституция имаше изключително много несъвършенства, част от които критикувахме ние, част от тях бяха критикувани от академичната общност. Мисля, че проекта, който внасяме в момента, е общ и той няма, всъщност той отговаря на основните критики, които имаше към първоначалния проект и на практика няма почти нищо общо с първоначалния. ВМРО и ГЕРБ са подписали споразумение по постигнатото и казаха, че тръгват към Великото народно събрание заедно. В късния следобед ГЕРБ внесе в деловодството на парламента проект на нова конституция и проект на решение за свикване на Велико народно събрание, подписани от 127 народни представители. Очакват и БСП и ДПС да променят мнението си и да се постигнат необходимите 160 гласа за промени в конституцията. А по-рано през деня, в първия работен ден от новата сесия на Народното събрание, държавният глава поиска оставката на правителството, на главния прокурор и на парламента. Председателят на Движението за права и свободи поиска оставката и на кабинета, и на държавния глава и сформирането на експертен кабинет. А ГЕРБ призваха още днес да се възобнови диалога. Социалистическата партия смята, че този парламент има само една задача и тя е да осигури машинно гласуване. Репортаж на Десислава Маркова. С освиркване и излизане на групата на ГЕРБ от пленарна зала беше посрещнато изказването на президента Румен Радев. Той заяви, че също не е във възторг да е в Народното събрание, но е избран от хората, за да решава проблеми. Каза, че няма да коментира това напускане, но то показва липсата на диалог и отново призова за незабавни оставки. Моля за ред в залата! Моля за ред в залата, колеги! Уважаеми народни представители, бягството няма да ви спаси от позора. С това показвате, че истинският парламент е отвън. Държавният глава отново призова за оставките на правителството и на главния прокурор и заяви, че идеята за нова конституция и Велико народно събрание само удължава агонията и подклажда гнева на хората. Не липсата на нова конституция и на Велико народно събрание изкараха хората на улицата. А липсата на морал в управлението, подриване на устоите на държавността и корупцията. Президентът Радев призова да бъде отхвърлена идеята за експертен кабинет, защото той ще бъде марионетка на сегашната власт. От парламентарната трибуна държавният глава се обърна и към протестиращите и полицията да не допускат насилие и провокации. Защото не можем да се позволим точно в този критичен за България момент справедливите искания на хората да бъдат опорочени. Нямаме друг път за излизане от блокажа на държавата, освен мирния, освен нормалният политически акт на оставка при загуба на доверие. Изказването на държавния глава предизвика лидерите на парламентарни групи да коментират поведението му в тази политическа обстановка. От ГЕРБ и ДПС са категорични, че той не се държи като обединител на нацията, както повелява Конституцията. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и умрук призова за метежи и бунт, този, който се е разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези, заради който се поругават сградите на институциите в България. Ние от ГЕРБ сме избрали да бъдем национално отговорни, да търсим обединение и умиротворение. От ДПС остро критикуваха президента за разединението и поискаха и неговата оставка, както и тази на кабинета. Намират вина в държавния глава за ерозирането на институциите заради непрекъснатите му нападки срещу изпълнителната и съдебната власт. Движението за права и свободи предлага формирането на експертен кабинет. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Предложението на ДПС е експертен антикризисен кабинет, който да изпълни посочените като
спешни за България в краткосрочен план антикризисни мерки, както и да организира честни и свободни избори. Четвърто. В този кабинет министри да бъдат онези експерти от съответните сектори, които са наясно с приоритетите на Европейския съюз за следващия оперативен период. БСП и днес поиска оставката на правителството. Казват, че ГЕРБ и Бойко Борисов са в тотална политическа изолация и че този парламент има единствената задача да осигури машинното гласуване и след това да се разпусне. Заявяваме категорично и да е ясно от сега. БСП за България. Няма да се възползваме от връчен мандат за съставяне на кабинет в този парламент. БСП за България. Няма да участваме в съставянето на нов кабинет, в какъвто е да е вариант в този парламент. По една единствена причина. Той за тишина, е изчерпан. Коалиционният партньор на управляващите изреди част от успехите на кабинета Борисов и даде заявка да участва в дебат за нов основен закон на страната. Ще вземем идейно участие в дебата по проекта за нова конституция на Република България със свои идеи и конкретни предложения, които да станат съставна част от общ проект. Проект, който ще бъде разглеждан от бъдещо Велико народно събрание. От ВОЛЯ искат да управляват хора с високо обществено доверие. Убедени сме, че най-добрият вариант в момента за държавата е парламента да излъчи широко правителство от професионалисти и експерти. На днешното първо заседание на есената сесия с 133 гласа беше отхвърлено поредното президентско вето. Този път на закона за подземните богатства. А в 56-та вечер на протести София е обсипана от бомбички, яйца, кенчета и бутилки. Милена Кирова ще включим сега. Тя е на ново място и надявам се вече е по-добре. Как си, Милена? Здравей отново. Здравейте отново, вече съм по-добре. Трябва да кажем, че протестиращите бяха изключително мили и в момента, в който видяха, че нашият екип е обгазен, се притекоха на помощ и ни помогнаха, защото наистина този газ беше изключително силен и пари на очите. Ние вече се намираме на улица Съборна, където дойдоха част от протестиращите. Сега това, което искам да ви покажа, е точно на средата на улицата една кофа за буклук, която беше обърната от протестиращите и това предизвика аплодисменти от друга част от протестиращите. В този момент униформените се престроиха и дойдоха тук в непосредствена близост до самите протестиращи, които вече сякаш си научиха урока, след като пострадаха голяма част от тях също от сълзотворния газ. И в момента, в който униформените започнат да се приближават към протестиращите, те започват да бягат, като преди това обърнаха тази кофа за буклук. Част от живеещите тук в тази кооперация излязоха по прозорците си. Дори имаше един господин, който развя българското знаме. Предполагам, можете да видите в този момент. Част от полицаите пък се бяха подредили плътно до магазините, които се намират на улица Съборна. Отново към полицаите, както и към протестиращите, полетяха всевъзможни предмети. А в този момент протестиращите се разцепиха на две. Едните тръгнаха към църквата Света Неделя. А в този момент... Кажете, госпожо, какво се случва? Имаше жени, какво които се случва? Хващат хора наред и ги прибират. Без абсолютно никакво основание. Никаква агресия, никакъв удар. Хвърляне на абсолютно никакъв предмет. Хващат и прибират при тях. Без никакво основание тръгнаха напред. Станахте свидетели на арест. Да. Полицаите бяха така добри мен да не ме приберат. Благодаря им за което. Удръка жени по главата. Аз видях за малко и мене да ме ударят. Абсолютно мирно си стоях. Да, около мене имаше хора, които бяха по-така бурни, но те тръгнаха и нарушили сме обществения ред. С какво сме нарушили обществения ред? Защо не пита, защо все още не се разследва? Добре, да, Милена, разбрахме. Един въпрос към теб имам аз. Милена, станахте ли свидетели на изтласкването на протестиращите? Да, ето вижте, ето вижте, биха жени. Добре, нека да погледнем, нека да видим кадър от полицаите. Милена, към теб имам въпрос. Това са... Значи...
Общественият ред е нарушен, да, с присъствието на тази мутра във властта. Нека само да попитам, Милена, има ли някакви други щети, освен това, което видяхме, избутаните кофи за буклук? Може би не ме е чула, но нека... Чуваш ли ме? Да. Това не е моята функция. Това е единственото, което... Не чухте. Това, което видях, е единствено избутаната кофа за буклук. Може би трябва да се разходим по улица Съборна. Не мога да видя има ли други щети, защото има плътен полицейски кордон, който се намира в непосредствена близост до магазините на улица Съборна. Тук има и три полицейски автомобила. Ето в момента пристига дори четвърти полицейски автомобил, като част от протестиращите се отправиха към църквата Света Неделя. Друга част са все още и са другите улици. Те се разпръснаха. Всъщност това се случи след като униформените настъпиха за пореден път към протестиращите. Такава е ситуацията тук на улица Съборна. Ние продължаваме да следим ситуацията и ще ви информираме. Посока на протеста обаче за сега не знаем. Продължаваме да следим това, което се случва. Йоана сега от другата страна на президентството. При теб като че ли е по-спокойно в момента, Йоана? Да, при мен е по-спокойно, но тук имаме гледка към това, което се случва в близост до Народното събрание и Министерския съвет. Показваме кадри на задържани. Видяхме няколко човека. Не мога да се ангажирам с точен брой, които са задържани от полицията. Това се случва от страни на лагерите, които ви показваме. Сега виждате и каква е картината тук на триъгълника на властта пред Народното събрание. Там, където станаха основните сблъсъци, виждате бутилки и всякакви видове отпадъци, които бяха хвърлени по полицаите. Ето това, което виждате, са задържаните от полицията след случилото се тази вечер. Иначе, конкретно около мен ситуацията изглежда по-спокойна. Полицаите стоят на местата си, все още обаче са с шлемове и щитове. Протестиращите тук изразяват своето мнение мирно и за сега на този етап всичко изглежда спокойно. Благодаря ти, Йоана. Не успяхме да преборим колко са задържаните от полицаите, но със сигурност има такива в 56-та вечер на протести. Другото важно от деня – данните за разпространение на коронавирус у нас. 188 нови случая на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени близо 6800 проби. Процентът на положителните тестове е 2,77, което е лек ръст в сравнение с предишните дни. Затвориха детска градина в Сиво поле, Русенско, заради 9 случая на COVID-19 сред персонала. Първият е регистриран на 31 август, след което са направени тестове на целия персонал и до вечерта са установени още 8. Всички деца, които са били контактни, са поставени под карантина. Подробности в следващия репортаж. Хигиенистка от детската градина в Сиво поле е приета в понеделник в белодробната болница в Русе с бронхопневмония. Имало контакти предните дни, когато е била на работа. И по този повод са направени изследвания на всички служители от персонала на детската градина. Общо 20 на брой. В болница от вчера е и една учителка. Други три служителки с положителни тестове са почувствали неразположение, но са си вкъщи под наблюдение. Останалите са без симптоми. Под карантина са 19 деца от двете групи, които са имали контакт с заразените учителки. Едно от тях е синът на Магдалена Красимирова. Не е притеснена за здравето му, както и на цялото си семейство. Гледам, че са с маски, с шлемове, с ръкавички, не допускат родителите в детските градини и ясли да влизат, посрещат се от персонала на вратата. След първи установен случай в детската градина е направена допълнителна дезинфекция. Рези два дни проверяват детската градина, нямат абсолютно никакви забележки по работата на персонала, по дезинфекция и взетите мерки. Детската градина в Сливополе ще остане затворена до 14 септември.
голямата международна тема. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е бил отровен с вещество от групата Новичок. Това показват тестовете, направени в германска военна лаборатория. Навални е жертва на опит за убийство, коментира германския канцлер. Ангела Меркел заяви, че има сериозни въпроси, на които само Москва може да отговори. От българското външно министерство осъдиха случилото се с Навални и призоваха руските власти да окажат пълно съдействие на разследването. Осъдителни реакции има и от други европейски държави, от Евросъюза и от НАТО. 14 дни след като Навални изгуби съзнание в самолета от Сибир за Москва, продължава да е на изкуствено дишане. Германските лекари съобщиха, че симптомите на натравяне отслабват, но вероятно състоянието му ще остане тежко дълго време. Тестовете във военната лаборатория са направени по настояване на болницата в Берлин, в която е настанен руският опозиционер. Специализираната лаборатория на германските военни сили получи и ясен резултат. Алексей Навални е жертва на атака с химически нервен агент от групата на Новичок. Без съмнение тази отрова е открита в пробите. Руският посланник Берлин е бил привикан във външното министерство на Германия. Германските власти информираха за резултатите от теста страните от Евросъюза и НАТО. От българското външно министерство заявиха, че са силно обезпокоени от новината, осъждат категорично престъпния акт и призовават руските власти да окажат пълно сътрудничество на разследването. Преди да бъде преместен в Берлин, в организма на Навални не са били открити следи от отравяне, коментираха от Кремъл. Официалната диагноза, която поставиха на Навални в спешното отделение в руския град Омск, е проблем с обмяната на веществата. Преди 2 години с Новичок във Великобритания бяха отровени руският двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му. Отново към ситуацията в центъра на столицата, Йоана Миланова и Милена Кирова. Нашите хора там, първо към Йоана, около нея полиция и протестиращи. Йоана. При мен като че ли ситуацията остава без промяна. Тук сега ще ви покажем плътният полицейски кордон. Полицаите са с щитове и шлемове. Сега ще помоля оператора Асен Цветков да ви покаже и редиците на протестиращите. Виждате, хората мирно отстояват своите искания. Тук в участъка, където съм сега, не се усеща никакво напрежение. Добре, да проверим дали е така и при Милена Кирова от другата страна на президентството. Милена. Нямаме звук, обаче не те чуваме в момента. Най-вероятно микрофонът ти не е включен, затова моля те да го погледнеш. През това време ние ще видим какво се случва около президентството. Сега да пробваме дали ме чуваш. Явно не. Милена? Би трябвало вече да ме чувате, да. Колеги. Аз се намирам на кръстовището на улиците Съборна, както и Леге. Чувате ли ме, колеги? Слушаме те, да. Да, аз се намирам на кръстовището на улиците Съборна. Да, има проблем с твоя микрофон. Ситуацията и около теб изглежда спокойна. Ние обаче сме готови да се включим във всеки момент с извънредна емисия по света и у нас. Може би тук трябва да сложим точката на това дълго издание на късните ни новини. Актуална информация в реално време може да намерите и в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Търсете ни и във Facebook страницата на Просвета и у нас. Спокойна нощ за сега!